В навечерието на 148-та годишнина от избухването на Априлското въстание на историческия площад 20 април в Коприщица се проведе тържествена проверка заря. Събитието беше открито с програма, подготвена от учителите на детска градина Евлампия Векилова. Малките възпитаници на детското заведение покориха сърцата на присъстващите с перфектното изпълнение на химна на Коприщица «Хубава си моя горо» и танца на мажоретния състав. Певческа група «Копришки бисери» изпълни възрожденски песни, посветени на Коприщица и героите й. Тържествената проверка заря започна с химна на Република България и едноминутно мълчание в памет на героите. Рапортът на тържествено построените формирования на специалните сили прие генерал-майор Явор Матеев. Слово по повод годишнината произнесе кметът на общината Мария Тороманова. 148 години не делят от великата епопея на българския дух, издигнал се до висените на бунта и саможертвата, до моралната сила на предците ни, дръзнали да надигнат глава срещу робството, с устрем към свободата. Стигнал до убеждението, че борбата ще е успешна, ако организирана, у народа расте воодушевление и надеждата за освобождение, а обединението му буди възхищение, за което патриарха на българската литература възкликва. Враждите престанаха и любов безкрайна свърза в едно, като велика тайна. Всекой беше приятел, всекой беше брат. Най-ярките дейци на националната ни революция, като Раковски, Каравелов, Левски и Ботев, предвиждат близките цели на неравната борба с ясното съзнание, че усилията и пролятата кръв няма да бъдат напразни. В утрото на 1 май се извърши поклонение на гроба на Тодор Каблешков. Заместник-председателят на Народното събрание Никола Минчев положи цветя. Цветя бяха положени и от името на областната управа, община Коприщица, дирекция на музеите и други. На площада училищния духов оркестър с ръководител Николай Иванов откри празничната програма с химна на България и химна на града. Последва поетичен рецитал на ученици от средно училище Любен Каравелов. Слова по случай годишнината от Априлската епопея произнесоха кметът Тороманова и областният управител Силвия Арнаутска. В словата си те отбелязаха, че априлските събития от 1876 година дават началото на връщането на България на картата на Европа. Кметът на града връчи на наследниците на майстро Дамян Станьов Брайков посмъртното му удостояване с званието почетен гражданин на Коприщица. В памет на героите от Априлската епопея на паметника Косница бяха положени венци и цветя от държавни и общински институции, политически партии и граждани. На площада зрителите посрещнаха символите на въстанието. Последваха вълнуващи мигове на възстановка на епизоди от пукването на първата пушка. Местни самодейци и членове на клуб Традиция от цялата страна пресъздадоха историческите събития на съзаклятниците, клетвата, пристигането на Неджипага, пукването на първата пушка, превземането на конака от въстаниците и кървавото писмо, което събужда населението на цялото Средногорие да воюва за мечтаната свобода. Като бях известен за вашето решение, станал на оборищенското събрание, повиках няколко души юнаци и след като се въоръжихме, отправихме се към конака, който нападнахме и убихме Мидюрина и няколко заптии. Сега, когато ви пиша това писмо, знамето се развява над конака, пушките гърмят, придружени от ека на църковните камбани, а юнаците се целуват едни други по улиците. Ако вие, братя, сте били истински патриоти и апостоли на свободата, то последвайте нашия пример и в панагирище. Коприщица, 20 април 1876 година. Празничната програма продължи с изпълнението на народната певица Гуна Иванова и народно веселие. Празникът бе спонсориран от множество фирми и граждани, на които бе изказана благодарност. Събитието бе уважено от заместник-председателя на Народното събрание, областния управител на Софийска област, депутати, кметове на общини и много други.